че голямата свобода на един народ не започва с куршума и барута, а с буквата и знанието. Старецът знаеше, че униатското движение в Сакар и тежката борба с гръцкото духовенство за българска църковна независимост не се печелят с лекота, а с просвета. И чуйте великия звън на историята. На 1 август 1867 година тук отвори врати най-силното оръжие – килийното училище към манастира Солджак. Училище, в което децата не просто сричаха дубите, а се учеха как да бъдат хора, как да бъдат чисти християни и горди българи. Вярата ни се храни като народ през 5-вековната нощ. Книгата ни даде криле да полетим към свободата. Днес ние сме се събрали и говорим за занемареното училище в село Студена, не за да плачем на гроба на миналото, а за да възкресим бъдещето. Защото децата ни заслужават този вечен огън. Вижте ги, погледнете тези солджарски деца. В техните очи грее бъдещето на България. Отец Пантелеймон ги събираше около себе си като баща, за да им предаде завета на книгата, Светата Библия. Нека чуем думите на стареца Пантелеймон, останали в паметта на поколенията. Кажете ми, дечица, коя е най-голямата сила на човека на този свят? И някой от децата, разпалено, с дигнати очи отвръща: храбростта, отче, да имаш остра сабя и бърз кон. Тогава старецът се усмихна кротко, гали момчето по главата и изрича онези думи, които трябва да запишем с златни букви в сърцата си. Сабята носи смърт, чедо, а най-голямата сила е вярата и знанието. Сабята може да бъде пречупена на две от врага, но това, което е в чистите ви в сърца и в ума ви, никой султан, никой паша и никой душманин на тази земя не може да ви вземе. Който има учение, той има очи да вижда Бога и правдата. Този, който държи перото, той изписва истинската свобода на своя народ. Отец Пантелеймон казваше на своите ученици: мостът на Марица е здрав, дечица, но нашия манастир ще бъде мостът към небето и знанието. Тук ще се учите. Вярата беше онази невидима, но неразрушима сила, заради която се запазихме като народ. Българщината не предаде своя корен, защото в манастирското училище децата научаваха, че зад гърба им стоят векове слава. Всеки звук от буквите, всяко тихо произнесено аз, буки, веди, глаголи, което ехтеше двора на манастира, беше куршум срещу забравата. На сцената цари идилия. Хората се трудят, жената върти курката, мъжът подрежда сребърната посуда върху софрата за предстоящия храмов празник, без да подозира, че черни облаци надвисват над Солджак.
безмилостни грабежи, палежи и нападения на мирните български села стават денонощен бич за местното население. И ето ги, насилниците нахлуват Солджак. Гледайте безумието на душманите. Целостта си те сграбчват един беден селянин. Товарето на земята, обречен скъсан до век и брек. Главатарят на черкесци крещи: къде са парите, герой, гори? Къде е скрита сребърната хазна на това село? А бедният човек плаче на колене. Няма нищо лъга, смирете се. Децата ми гладуват, една шепа жито няма в къщата си. Черкеснато прекърсва грубо, разкъсва пояса му, но вътре няма нито един сребърник. Изгубили всякакъв човешки поглед, разярени, че няма какво да отдадат от бедняка. Те решават, че живота на един българин не струва един барут. Замахват собствения тайган и го поварят мъртъв на земята. Убиват го безжалостно, само защото носи християнско име. Зверството няма граници. Черкесна посяга на българската чест, той сграбчва. Девойката грубо за косата, за ръката, вижда на шията й красив лъскав накид. Зивки кот насилника търпа силно изкъсва златния накид от врата й, а парчетата се разпадава в кръста. Той крещи, че ще отрече съседец, ще я погуби далеч там отдолу, за да прекърши българския дух. От петата лимон не подърва. Той престъпва напред без грам страх в очите, дигнал разпятието право срещу насочената цеп на черкеската пушка. Вика срещу тях: спрете, безбожници, не засягайте невидните. Върху главите ви ще падне тежкия гняв на Всевишния. С камъни и вечни проклятия ще бъде засипано името и в историята. Главатарят насочва оръжието в гърдите на свещеника, готов да дръпне с пусъка и да угаси светлината на Солджак. Напред, момчета, за майка България! Спасете се на площада на вхлувала хайдушкачета. Рамо до рамо с войводата, с пушка в ръка, с препасан селяк и пламък в очите върви тя. Рада хайдутка. Жената, която захвърли кутката, препаса оръжието и доказа, че българската майка може не само да ражда от робство, но и да брани с кръв земята си. Започва зрелищна, мащабна и тежка борба, гърди на откритото площадно пространство. Mama, vedem, proszę sam zrobić. Proszę sam zrobić. Сакар никога не е бил и никога няма да бъде робска планина. В горите край Солджак ехти закъснялото, но страшно хайдушко възмездие. Вижте ги как се бият нашите момчета, вижте смелостта на Рада хайдутка. Звънят ятагани, гърмят пищови, въздухът мирише на барут и свобода. Българската стомана пречупва душманите. Черкезите изпадат в ужас пред храбростта на четата. Хвърлят оръжията си и панически бягат от манастирския двор, прогонени от Солджак. Черкеският набег отмина, но болката и белезите останаха дълбоко в снагата на Сахар. Солджак премина през огън, през реки от сълзи и кръв, за да се роди днешната студена. Архимандрит Пантелеймон не доживя да види страшното пепелище през януари 1878 година,
когато черкези и башибозуци изпепелиха селото до основи по време на руско-турската война. Бог прибра праведната му душа 10 години по-рано, на 25 февруари 1868 година в град Одрин. Дочуйте ме добре, българи! Духът на Сълджак не изгоря в пламъците на войната, не изчезна, защото тази свещена земя раждаше и ражда мъже и жени от стомана. Помните ли Тодор Харманджиев, бунтовното сърце на студена, което никога не преклани глава пред тиранията? Помните ли легендата за Баба Стояна, която с хурка в ръка на прага и с гореща молитва на уста криеше ранените комити в тайните си изби? Помните ли старите всеотдайни учители от родовете Вълчовци, Панайотовци, които превърнаха това килийно училище в люлка на свободата и знанието? Тяхната чиста кръв тече във вените ни днес. Тяхната надежда за българщина днес е затворена за тези занемарени, рушащи се стени на училището в село Студена. Няма. Вижте тези деца. Погледнете тези чисти детски очи. Тях е надеждата на българщината. Тях е утрешният ден на майка България. Ако затворим училището, ако оставим покрива му да рухне под тежестта на времето и безразличието, ние сами с българоубийствени ръце предаваме паметта на предците си и зачерпваме делото на отец Пантелеймон. Фундация Общонародно българско училище ви призовава днес. Нека се обединим. Нека съберем средства да направим този ремонт и да съживим тези стени. Дайте на децата книгата, отворете вратите за знанието, за да учат нашите наследници тук, на родна земя, а не в странство. Нека вярата, паметта и пламъкът на манастирското училище никога не угасват, защото книгата и знанието са нашият вечен, луднал и неугасващ огън на Сълджак. Да пребъде България, да пребъде училището в село Студена.